Това е помислено. Два телефона имат, ги менкаме, ако единия път от единия звъннат, от другия път от другия се звъни. Нали? А това правите ли го и с туризма? С лятото, което основно с туризма, да. Всички ми приятели го правят. И даже ме съветват, защото аз наричам, че... Ужасно е. Ужасно, какво да ти кажа? Съветват ме, пускай сега първо, да речем грамо и после на втория ден вече си пълниш стаите на 40% по-висока цена, без да плащаш комисионната цена. Така е, да, за съжаление. Избукинга бачка. Ще видим сега, надявам се да приключи тази работа, защото сме взели още по-сериозни мерки. Взехме още един човек, че прави само това. И за другия летен сезон ще е малко по-трудно да го правят. Така или иначе. По-добре си купи от нас, защото ако фалира хотела, няма ти върне парите ни. Аз предлагам стаи. Ние предлагаме стаи. Взима от нас, по-добре. Аз съм отгледал. Ти си от другата страна. Това е положението. Няма как да го избегнеш. Опитваме се всячески, нали, с всякакви такива неща. Това, което направихме в последствие, чисто технологичен аспект, който може би ще ви е по-интересно като девелопинг компания, развихме много приятен партньорски панел. CTO-то ни е голяма нинджа, много готини неща прави. Партньорският ни панел е наистина много приятно, особено за времето. Сега вече е малко поостарял, но това говоря 2012 година. Ние даваме на бизнеса първо статистическа база, какви са потребителите, които ще купят офертата му. Нали, мъже, жени, на колко години са, от кой град са и така нататък. И бизнесът е много скеф на тази работа, защото посредством това се правят някакъв такъв, как кажа, са малко по-интелигентни, могат да си направят извадка всъщност кой е техният таргет от клиенти, какви юзери се интересуват от тях. И после евентуално да маркетират пред тях. Отделно на това най-важното и най-ценното нещо, което направихме е платформа за обратна връзка. Ако аз съм си купил ваучер и отида в пицария Хикс, в момента в който си дам ваучера или нали, през телефона или си кажем кода, съответно пицарията маркира моя ваучер и автоматично аз получавам имейл: здравей, Велизаря, ти току-що си използва това ваучер в пицария Хикс, нали, доволен си от обслужването, какво се случи и така нататък. 10% горе-долу отговарят. И в момента, в който отговоря, че не съм доволен или съм доволен, автоматично пък в партньорския панел бизнес партньора, оунъра, собственика, получава фидбек нали, от потребителя. И знае в колко часа съм бил, знае кой е бил на смяна съответно, нали, заради това, че знае в колко часа е бил и може да дърпа ушина, ако се държат грубо. Нали, да каже, виж, ето, Велизар е бил, не е доволен, казала си му еди какво си. Примерно. Което е безценно, наистина, за бизнес партньорите ни е много. Имали сме случаи, наистина, секретарите се държат грубо, те разбират от нас, нали? Не е просто да пуснеш оферта в грабо. Added value е много повече. Винаги нали, сме го мислили да има някакво added value за бизнес партньора, не просто да му докараме някакви юзери. И нали, да му дадем това, да му дадем партньорски панел, да му дадем нали, тази платформа за обратна връзка, да му дадем някакви други неща, да му дадем скеджинг система, които нали, ще го задържат, ще го накарат long term да предпочете нас пред другите евентуално или изобщо да предпочете да работи с нас. Защото има бизнес партньори, които не просто нали, не искат да работят с грабата, не искат защото да е биосектор. В смисъл, не ме занимава, нали, това не ми е интересно. Не, тези са най-голямата борба. Та продължи цялата тази работа. 2014 година почнахме преговори с MTG, NetInfo, нова телевизия и компания. MTG основно и 2015 екзекютнахме една част от делката, после още една. В момента те са 51% собственици на Грабо. Все още ние управляваме бизнеса, идеята е ние да го управляваме long term, но хубавото в случая е, че получаваме доста advertising, получаваме TV ads, получаваме доста сериозен advertising и в мрежата на NetInfo с най-голямата медията. Са King в България. V-Box от техния, моля? V-Box, Сабове, Синоптик, Гюве, Четнабеге, Вести, Гонг, Дарик, въобще ли гиганти. Гонг, между другото, са минали с портал по посещение. Да, гиганти са. Вече са преди тях. Мобайл все още с портал, но десктоп ги бият от всякъде. Кога му е с новия интерфейс? Мисля, че миналия месец или по-миналия. За първи път. Да. Така де, направихме тази сделка. Сделката беше доста трудна, сблъскахме с някакви неща, дето нямах никаква идея какво е due diligence. Някакви дойдоха от Deloitte. Казаха, пичове, дайте сега тук една камара документи. Ови, компанията ни от ден едно е легална, в смисъл не сме правили магари, плащаме каквото има да се плаща, въпреки че нищо не получаваш замяна, но плащаш какво да правиш. И така, по-скоро цялото нещо е диджитал ориентирано и няма как и да искаш да криеш каквото идея, въпреки че наши партньори го правят, но такова да е конкуренти. Като цяло сме решили да не го правим. В 2013 стартирахме Trendo, много труден бизнес, все още много труден, не знам какво ще го правим. Просто много труден, много гаден сегмент, защото се конкурираш с
Първо, там не сме първите в никакъв случай. Второ, конкуренти са ни Fashion Days и Mac, които са собственост на Naspers, а Naspers разсъждават така. Има и пазар в България, или каквото и да е. Ще правим така, вкарваме пари, докато расте ревенюто. Не ни интересува печалба. Fashion Days миналата година 3 милиона загуба. 3 милиона загуба. Печалба не ги интересува, докато расте ревеню. В момента, в който спре да расте ревеню, почват вече да оптимизират някакви неща, за да търсят тебите. Една-две години търсят тебите. Ако не намерят тебите, кътват пазара. И обаче те, Naspers имат OLX е тяхно също, в България. А OLX е компания, която в Бразилия, в Русия, в Полша, в Украйна, мисъл има 30 пазара в света. Отделно имат Алко, отделно в Полша държат огромни бизнеси и почти компания се оценява на 7 милиарда. В смисъл, нали, тежка е конкуренцията с такива индивиди. Особено като си втори. Айде като си първи по-лесничко. А и пичовете не могат да се изкриват, работят много приятно. В смисъл, агресивни са, работят добре, харчат парите правилно, не като колектива на eRebate Network в България. И така, и може би това е една от причините. Другата причина, трето, да е много трудно. Не ви препоръчвам да си комърс да се занимавате такъв специално на дрехи, освен ако не е нещо, което да е по, как да кажа, да има някакво различно added value. Сега излезе много як ап, Shed. То не е сега от една година, но прочете и Facebook го пускат също. Ще им е трудно и на тях, защото вече Naspers срещу Facebook. Facebook е по-голям гигант. Ето, аз ще гледаме така ще им правя. Но така да е, e-commerce е много труден сектор. Много труден, първо, защото купуваш ни дрехи, един склад почваш да трупаш, то склад стои, то ти расте ревенюто, ебит няма. В смисъл, трябва да има много приятно ревеню, от порядъка на 1,5 милиона на 2 годишно. Но ебит няма. Което е много идиотско, нали, в случая. И така да мъчим се, ще опитваме, ще пушваме все още, да? Какъв е начин на тренда средно за продукт? То зависи, ние еволюирахме, ще кажа директно, не е проблем. Значи в началото почнахме Flash Sales бизнес модел, като Fashion Days, едно към едно. Купуваме само това, което сме продали. Пускаме една колекция, разбрали сме се с доставчик от Италия, да речем, работим с средни и високи брандове, вече не е така, и пускаме една колекция, да речем, на Дизел, примерно, измислям си, нали, марката, която има някакъв дискаунт. Продаваме, да речем, 50 якита и купуваме само това, което сме продали. Това нещо идва до България и ние го шипваме на потребителите. И потребителите обаче така чака 20 дни. И на първо четири изглежда много сейфти. Ти купуваш само това, да продаваш, не тръпваш склад и така нататък. Да, потребителят чака 20-30 дни, return rate е 15%. 15% от юзерите връщат. И те като ти върнат, като платиш ДДС-то, като платиш доставката и става мазало. Иначе наценката ни е, грубо казано, в този бизнес модел, ако купим нещо за 100, за 50 лева, продаваме за 100. Само че плащаме ДДС върху 100, защото взимаме, нали, там между общностна търговия, не знам си кой е Евросъюз, нали, това е ЕСА говоря, плащаме ДДС върху 100, като платиме оттам насетне доставки, като ни върнат 15, защото 15 лева, аз в лева си го смятам и, нали, грубо идва, че работим за 5 лева. В смисъл чист ебит, който той не е чист, дали в него трябва да влязат заплати, маркетинг, тегаво е. И затова еволюирахме бизнес модела, отскоро правим нещо, което според мен е доста по-sustainable, само че трябва да прескочим трапа на това, нали, да минем повече продажби, агрегираме сток. Ако вие имате магазини в България и сте доставчици, разбирате от Adidas, вкарвате Adidas, малко магазин, че имате онлайн или дори голям онлайн магазин, ние взимаме цялата стока, която вие имате с някакво XML-че, някакво фиче давате и съответно продаваме срещу някаква търговска отстъпка. Вие шипвате, имате си пак партньорско панелче, от партньорски панел шипвате от наше име, виждате кой е купил, кога е купил и така нататък и ви плащаме, може и всеки ден, вие си заявявате парите. Много е приятен бизнес модел. Проблемът е, че има тук ни конкуренция пък. Минахме от Fashion Days, стилахме да има тук. Но ще видим. Тегаво. И EMAG така ли функционира? EMAG, да, малко по-различно, грубо така. EMAG, тяхната стока е електрониката, всичко останало не е тяхно. То е на партньори. Даже имат и електроника, която е пак на партньори. И така, партньора шипва стоката, EMAG не се занимава. Но EMAG е хъба, който агрегира. То е едва не е Амазон, не знам аз как го нарека. Да, прокси е думата. Маркетплейс е, но те имат една турба пари за маркетинг, така че не е проблем там. А често EMAG ги идват им пращат на голяма. Ужасно това, да, аз много Което ли мога да разбера откъде идва? Ами EMAG е конкуренция ние, ама това е много тъпо, защото за мен лично тази компания е много хубаво, че е тук в България, защото крайна сметка прави, да не знам, развива онлайн търговията, правят някакви смислени неща, отварят работна ръка, има някакви хора, които в цялото OLX и Naspers
нали, цялата там Allegro Group в България се казва, нали, взимат някакви много хубави пари, ходят на обучение, разбиват български интернет, смисъл хубаво е това. И кой от бранша ще тъпо да го кажа, ми праща жалби, нали, за такова, нали, че видиш ли били нелоялна конкуренция. Какво означава нелоялна? Има повече пари сега. Какво да направим? Така функционира целият свят. Дай да ги забереме тук с държавни работи и никой да не инвестира в България. Много тъпо. Според мен, нали, нашето не е такова. Да, не е честна играта заради парите, които имат, ама какво означава да е честното? Тогава и Фейсбук да замеряме и да си правим наши social network и YouTube, за да върви V-Box.